Здравейте, уважаеми зрители на здравния подкаст на агенция Блиц. Добре дошли в кабинета на доктор Ваня Митова. Аз съм Магдалена Гигова и днес ще разговаряме с нея за първата в България платформа, то по-скоро е апликация Breast Health, която е за проследяване, профилактика, скрининг на рака на гърдата. Доктор Митова, вие сте началник на отделението по обща хирургия в болница Лозенец и преподавате медицина и медицина на английски в Медицинския факултет на Софийския университет. Как ви хрумна идеята за създаване на тази платформа, защото, доколкото разбрах, вие сте в нейната основа? Първо, здравейте на вас и на всички, които ще ни слушат и гледат. Да, когато става въпрос за Breast Help, първото приложение за скрининг, профилактика и проследяване на пациенти с рак на гърдата в България, смело мога да кажа, че имам доста общо с нея, защото идеята беше моя. Срещнах съмишленици в тази моя идея, които се съгласиха да направим нещо, което да бъде полезно за всички здрави жени, такива, които са вече диагностицирани с това заболяване, близки на тези хора, а пък и за лекарите, които ежедневно се сблъскат с тази диагноза и имат отношение към това заболяване. Честно казано, когато чух за платформата, аз си представях, че примерно лежащо болни от другия край на България, които не могат да дойдат на преглед, си изпращат документите и лекарите им казват към кого да се обърнат, какво може да се направи, а пък се оказа, че това е платформа и за здрави жени. Как работи? Всъщност, мога да кажа, че мобилното приложение Breast Help е доста интуитивно направено. След като се инсталира медицинската платформа Healing, където се намира то, се инсталира самото приложение в профила на съответния пациент или здрав човек, зависи. И така, идеята е, че когато се инсталира приложението, здравите хора, здравите жени предимно, въпреки че рака на гърдата се среща и при мъжете, но в много малък процент, само 1% от болните с рак на гърда са болни именно мъже. Така, когато се инсталира приложението, вътре има един въпросник анкета за оценка на риска от заболяване. Той включва въпроси, които върват като един чат с тези хора, които отговарят на рисковите фактори, които са най-честите за това заболяване, характерни неща, които ще имат след това отношение към техният алгоритъм. Визирам менструален цикъл, продължителност, последна редовна менструация и прочие. След като се отговори на този въпросник, накрая софтуера по типа на изкуствен интелект генерира алгоритъм, който алгоритъм включва колко често съответните жени да се преглеждат при специалист, какви специализирани изследвания да си правят, защото, за съжаление, има много жени, които не знаят на каква възраст да започнат да се преглеждат, не знаят какво изследване да направят. Има жени, които не знаят след каква възраст е необходимо да се направи мамография, че мамографията трябва да се направи, да речеме, в 2 проекции за двете гърди, не само по една снимка, т.е. общо трябва да бъдат 4 снимките. И всъщност цялото това приложение дава една информация, която един алгоритъм, как да се профилактират съответно здравите жени и същевременно с това изпраща напомняния, да речеме, на всеки 6 месеца на вас, ако сте в тази рискова група, ще ви изпраща, че трябва да си направите ехомамография на гърдата или да се прегледате при специалист. Отделно на това, всеки месец на база на менструалния цикъл, на база на продължителността на менструацията, тя ще получава и напомняне, че трябва да се самопрегледа. Като в самото приложение, освен че ще получаваш нотификации и напомняне, че е необходимо да се самопрегледаш, има инструкции как да става това в няколко прости стъпки, показани и с картинки, показани и в текст, така че жената да може буквално за няколко минути да се самопрегледа, като накрая на това самопреглеждане излиза един чеклист, на който са описани най-честите рискови симптома, които могат да ни
притеснат, или пък не намерих нищо, или намерих друго, където има поле за да се запише какво съответно са намерили тези жени. Цялото това нещо се запазва и то стои като една история, има виж предишни и всеки лекар или всяка пациентка съответно може да покаже на лекаря, който я преглежда, какво всъщност я е притеснило през месеците и какво е било състоянието й. Защото първото, което трябва да обърне внимание, е, че здравната информираност на жените би ни помогнала към ранното диагностициране на това заболяване. Ранното диагностициране води до пълно излекуване на тези пациентки, които към днешна дата смеят да твърдят, че ако наистина са хванати, най-общо казано, в ранен стадий, това заболяване е абсолютно лечимо, независимо от това, че е онкологично заболяване. А пък кои са именно хората, които първи ще забележат, че има някаква промяна? Това е жената, която познава добре тялото си. Цялото това нещо се съхранява в тяхния си профил, може да бъде отворено на всякакъв вид електронни устройства, независимо дали е телефон, дали е настолен компютър, таблет. Отделно на това има графа, има място, където може да съхраняват своята медицинска документация. Най-рядко се случва да идва пациентка и да казва: бързането си, доктор Митова, си забравих вкъщи предходните изследвания, не нося, не мога да ви покажа какво следиме. Ако тези документи си стоят в платформата, в апликацията, даже и телефона да си е забравила пациентката и чантата да са й откраднали. Примерно с имейл и парол може да отворим от компютъра в кабинета и да видим какво е било състоянието и какво проследяваме, което за нас лекарите е изключително важно. Когато имаме медицинска документация и имаме точно описание на това, което проследяваме при пациентките, това би ни довело до една наистина по-ранна диагностика, ако видим, че има промяна в размер, в вид на съответно в някои от гърдите. Така че има много полезни неща. На всичкото отгоре, всичкото това, което обясних, е абсолютно безплатно. Т.е. всяка една здрава жена може да си инсталира това приложение без да заплати нищо и това да доведе наистина до по-висока информираност, до това да не забравят кога да се прегледат или до това да не знаят кога да се прегледат или пък да няма документи за съответното нещо. Практически как става? Тоест тя си снима с телефона амбулаторната карта или изследванията, или когато и ги изпратят онлайн, тя си ги запазва в приложението. Точно така, и те стоят, има снимки и документи, веднага едно квадратче, което елементарно се отваря и там стоят всичките документи по дати, на които са качени, което означава, че всяка една пациентка, като си качи съответното изследване, то ще си стои и ще знае, че направо мога да покаже веднага последното изследване или последните две, или това, което или първото, откакто е започнало да се проследява и има някаква динамика, ако има такава. Това е малко необичайно за България. Той обича да се види с лекаря си, българина, но COVID-а сякаш промени тази наша настройка, защото се издаваха бележки по Viber, диагнози по телефона. Има ли достатъчно много хора, които знаят за тази платформа и вече си качват апликацията? Ами, набира скорост, разбира се, приложението. Със сигурност има много потребители, включително имам пациентки, които идват на преглед и казват: ами аз си запазих час през приложението, когато ми получих нотификация, че трябва да се прегледам при специалист, което означава, че се използва. Естествено, IT специалистите са тези, които следят броя и това дали има динамика. За последните месеци нямаме спад, напротив се увеличава броя на инсталиранията на приложението, което означава, че така вървиме в правилна посока. Отделно на това не бива да пропускаме и факта, че приложенията са нещо, което с времето се използват все повече. На телефоните си имаме какви ли не неща, част от тях полезни, друга част не толкова и губещи ни време. Аз смятам, че в всеки един телефон на една дама, ако има нещо, което да напомня, че се нуждае от преглед и се грижи за нейното здраве, какво по-ценно има от това в сравнение с колко майки има с купища игри на
на телефоните за децата им, за да може да ги забавляват, така че защо да няма нещо и за тях, например. Вие споменахте скрининг и профилактика. Каква е разликата между двете? За съжаление, този въпрос затруднява понякога и някои лекари, които използват тези две думи като синоними. Да, има случаи, които могат да използват, но всъщност има разлика. Профилактиката са всичките действия, които ние извършваме с цел да намалиме риска от това заболяване. Тоест, ако говорим за рак на гърдата, рисков фактор е и това да се ражда на по-късна възраст, рискови фактори са и многото хормонални стимулации, да речем при инвитро процедури, рискови фактори са и затлъстяването след определена възраст, рисков фактор и липсата на кърмене. Тоест, ние говорим за профилактика, когато се стремим да сведем до минимум рисковите фактори, на които можем да влияем, разбира се. Докато скрининга е нещо съвсем различно. Там държавата би трябвало да изгради един популационен скрининг, както целия свят, в който рисковите групи възрастови жени трябва да се преглеждат редовно и задължително спрямо конкретен метод, който най-често е образна диагностика, като не случайно в повечето държави, да не кажа почти всички, мамографията е нещо, което се ползва като популационен скрининг за жените, особено над 45 годишна възраст. Сега в различните държави има различни начини. В някои се прилага на 2 години, в други се прилага на 3. Има държави, в които е на 1 година скрининга, но той съществува. Идеята е, че при скрининга се обхваща рисковата група, която е възрастова. Ползва се метод, който е относително лесно достъпен за цялата държава, така че всяка една жена, независимо от населеното място, в което живее, дали е в голям урбанизиран град или говорим за малко населено място, да има достъп до такъв вид метод. И другото, което е, че понеже се обхваща цялата популация в цялата държава, този метод да бъде относително евтин и достъпен, за да може държавата да го покрива. Към днешна дата ние не можем да се похвалим с истинска, реална, обаче действаща скринингова програма за рак на гърдата, колкото и да ни се иска. За съжаление, на много научни форуми, когато се коментира този въпрос, се отчита и това, че в голяма степен България, поради липсата на едно, второ или трето от тези условия, които изброих, не сме и готови за такава национална скринингова програма. Има много да се работи. Дали на някои места липсва апаратура, дали липсват специалисти, дали финансиране или организация. Тези звена водят до на практика липсата на действаща скринингова програма към днешна дата. В приложението има опция и онкологична комисия. Каква функция има тази комисия и същевременно каква тежест има думата й? Т.е. ако отиде човек с решение от онкологичната комисия през апликацията при друг лекар, той какво ще каже? Значи, онлайн онкологичната комисия е нещо, което буквално е действащо от на няколко седмици. Това е, може би, най-новото в приложението Breast Help, като идеята на онлайн онкологичната комисия е следната. Всеки пациент да има лесен достъп до мултидисциплинарен екип от специалисти, които да могат, разглеждайки индивидуално неговият случай, разглеждайки всичките му документи, да вземат едно обединено, единодушно решение, което в повечето случаи проблема при онкологичните заболявания, че много често се взима еднолично решение, което може да бъде пагубно за пациента. Идеята е да се вземе едно единодушно общо решение за това тази пациентка какъв път да поеме, какво да бъде нейното лечение или какво да бъде нейното проследяване, така че тя да бъде сигурна, че е поела правилния път, така че да може да знае евентуално какво лечение да предприеме. Като цялото това нещо естествено се случва
като специалистите в тази онкологична комисия са водещи специалисти в областта и съответно аз съм сигурна, че почти няма лекар, който да не познава тези хора като имена в онкологията и в частност в рака на гърдата. Бихте ли казали някои от тях, които са ангажирани с апликацията? Председател на онкологичната комисия е професор Константа Тимчева. Тя е много известен онколог. Има над 30-35 години трудов стаж в областта на онкологията. Тя беше включително и национален консултант по онкология. Изключително ерудиран човек, който смеем да твърдим, че така почти няма, както казах, човек, който да не познава нейното име. Тя е нашият онколог в онкологичната онлайн комисия. Професор Иглика Михайлова, която също е достатъчно известна. Тя е нашият лъчетерапевт с много богат опит в лечението на рак на гърдата. Лъчетерапевт, който към момента е началник на клиниката по лъчетерапия в специализираната болница, университетска болница по лечение за онкологично на болните УЗБАЛ в София. Доктор Лидия Чавдарова е нашият лекар, който е специалист по нуклеарна медицина, с което смея да твърда, че онкологичната ни онлайн комисия е нещо наистина много специално, защото истината е, че в почти всички онкологични комисии в България, които са реални, не говоря за онлайн, няма специалисти, които да са нуклеарна медицина. Повечето, които се включват в онкологичните комисии, са химиотерапевт, лъчетерапевт, хирурга, който евентуално оперирал. Много често би трябвало да има патолог, образен диагностик и прочие, но много често тези специалисти просто липсват, защото ако трябва да бъдем честни, в част от по-малките населени места такива специалисти липсват, в други пък специализирани болници нямат такива звена, така че много често се оказва, че онкологичната комисия само 2 или 3 човека изимат решение за всякакъв тип болни, не само за рак на гърдата, ами за всичките онкоболни в цялата болница. В този ред на мисли почти всички онкологични комисии имат липса на нуклеарен медик. А нуклеарната медицина е нещо, което в 21 век, говорейки за онкология, не бива по никакъв начин да подценяваме, а напротив, трябва да поставиме на преден план, защото всички ние знаеме колко информативен е ПЕТ скенера, как много от пациентите, при които има съмнение за костни метастази, трябва да ходят на сцинтиграфия на кости, как се чака за ПЕТ скенер, да речеме с по месец и половина, 2 месеца, нещо, което е немислимо. Да не говорим пък, ако е направено съответно това образно изследване нуклеарно, че се чака по седмица, по 10 дни за разчитане за резултат. Гордеем се, че в нашата онкологична онлайн комисия имаме и специалист по нуклеарна медицина, т.е. ние буквално пациента, когато си изпрати документите, в рамките на 48 часа той ще получи отговор от химиотерапевт, лъчетерапевт, специалист в нуклеарна медицина и хирург. Оставя хирурга за последна, защото това съм аз в онкологичната комисия. Тоест всичките тези специалисти могат да дадат мнение дали е необходимо да се започне с хирургия, дали е необходимо да се започне с химиотерапия, лъчетерапия, хормонотерапия, таргетна терапия и прочее. Вече обема от възможности за лечение на рака на гърдата са огромни. Дали преди това е необходимо да се направи, да речем, ПЕТ скенера на цяло, за да се идентифицира има ли метастази далечни или пък има ли регионално засягане на лимфни възли, за да се прецени необходимо ли да се прави лимфна дисекция или не е необходимо да се прави такава. И всичкото това нещо комбинирано дава една сигурност на пациента. От една страна, че той е онкоболен и това е само по себе си е страшна диагноза, но и това да не знаеш на къде да тръгнеш, какъв е правилният път за лечение, пък създава още една сложност в иначе тези болни хора. Така че е много важно да знаят как да действат и къде да се лекуват тези хора след това. Вие насочвате ли ги? Не.
Да, обаче, ако примерно от едно малко граче, където половината от нещата, които изброихте, ги няма, не може да отида на пет скенер или мамограф е негов връстник, евентуално. Ние не можем да... Нямаме право да му кажем, ще отидеш при конкретния доктор Хикс. Може да препоръчаме това да се случи, а в самото приложение има препоръчани лекари, които съответният пациент, когато вече така или иначе инсталирал приложението, може спокойно да разгледа тези препоръчани лекари, да види кой от тях му допада като местоположение, ако говорим за провинция, или като методи за лечение, или като образователно-квалификационни степени, така че той да си подбере специалист, при който да отиде. Като отделно на това самото приложение дава възможност и за запазване на часове, които да са консултации в реално време, т.е. да не бъдат само онлайн консултации. А също така дават и възможност да се случи онлайн консултация само с един лекар. Т.е. ако онкологичната комисия да речеме препоръча да се направи операция, той може да отвори, да разгледа лекарите, които са специалисти в тази област, да си избере лекар, който на него му допада, защото е много важно пациента, отивайки при даден лекар, да има доверие на този лекар. Ако той няма доверие и се чуди това ли е неговия лекар или пък не му вярва, но поставяйки всяко решение на лекара под съмнение, означава, че няма как да се върви в правилна посока здраве, говоря. Така че пациента може да се избере, да си запази час за консултация или пък да направи онлайн консултация с този лекар, да види дали съответният лекар ще му даде информацията, която той интересува, дали е компетентен в съответния казус и да продължи нататък лечението. Не е необходимо да пътува от населеното място някъде, където и да е на то, за да стигне до София, да чака пред кабинет на лекара, говориме с часове, заедно с цяла една друга тълпа, накрая да се окаже, че това не е неговия лекар, да речеме, и че той предпочита да избере друга за своето лечение. Всеки хирург ли може да бъде онколог-хирург специално за рак на гърдата? Въобще какъв е европейския стандарт? Има ли тясна специализация? Как стоят нещата в България, не определят това как стоят нещата и стандартите в Европа и света. За съжаление... Нали се вдигаме на пръсти до тях? Опитваме се, за съжаление не сме достигнали техните висини. Говоря организационно. Има много добри лекари в България. Не само в хирургията, говоря изцяло. Особено когато се касае за рак на гърдата, може да ги изброяваме. Наистина е така. Има лекари, които работят по световните стандарти и това естествено ги може само да ни радва, но истината е, че в България няма така наречената система за спазване на стандартите при лечението на рака на гърдата. Като цяло няма система за спазване на стандартите при почти нито едно заболяване, за което аз се сещам, което да е социално значимо и всъщност да е определящо. Но говорейки за рака на гърдата, такава система за спазване на стандартите не съществува. В света има специализирани центрове за лечение на рак на гърдата, които специализирани центрове обикновено се сертифицират на база на валидирани индикатори. Подчертавам валидирани, т.е. това са индикатори, които са специализирани. Проучени са, че ако съответното здравно заведение отговаря на тези изисквания, на тези валидирани индикатори, то може да бъде сертифицирано. Като всички тези сертифицирани центрове периодично се оценяват от външен одит по съответните индикатори, което им дава възможност, ако нещо от тях не са спазили, те да нямат вече съответния сертификат. И обратното, давайки посока с контрол и системи за спазване на стандартите, индикатори за качество за тези пациенти, това ни дава възможност ние да се стремиме към едни по-добри резултати, да следиме какви са световните тенденции, да ги спазваме и така, съответно, и качеството на медицинското обслужване ще се увеличава, и качеството на лечението, и в крайна сметка ще имаме и по-добри резултати, а не да сме винаги в последните редици, когато се
касае за добрите резултати и обратно да сме в първите редици, когато говорим за смъртност от онкологични заболявания. Да, смъртността наистина е много тежък проблем, обаче има един друг чисто психологически. Вие, освен онкологичен хирург, сте и дама. А пък хирурзите често пъти казват: добре, сега нали си жив? Нали си жива? Това, че сме ти махнали и двете гърди, не е никакъв проблем. Обаче за жената е проблем, защото тя се чувства половин човек. Какви са тенденциите? Аз съм чувала, че примерно се слага експандер, после се слага протеза или пък даже взимат мускули от корема. Всякакви техники има. Вие какво прилагате? За запазване целостта на гърдите. И самочувствието на жената, разбира се. Като цяло, отново, ако опираме до статистика и световните тенденции, между 60 и 80% от жените в Европа получават така наречените органосъхраняващи операции или breast conserving surgery, като това означава, че тези пациентки са диагностицирани в ранен стадий, което е дало възможност съответно да се направят такъв тип операция. Сами по себе си органосъхраняващите операции в България, за съжаление, са между 22 и 25%. Виждате колко широко се отваря ножицата, когато говорим за органосъхраняващи операции. Но въпреки това, аз хич не обичам мастектомиите. Те не са нещо, което е за предпочитане, разбира се. И ако има възможност за органосъхраняващата операция, то това е нещо, което предпочитаме. А за техники съществуват безбройно много техники. Самата онкопластична хирургия на гърда поради тази причина се разделя на няколко нива, защото в зависимост от това какъв обем ще е обемозаместваща съответно техниката, дава възможност за различни нива на онкопластична хирургия, но тези техники, както вие казахте, те са изключително много. Идеята при експандери и при импланти в повечето случаи се налага, не че не се слагат и при органосъхраняващи операции, слагат се, но по-често когато се правят мастектомии. Когато говорим за органосъхраняващи операции, за онкопластични подходи, по-скоро се опитваме да го правим, ако е възможно, с собствени тъкани, като собствените тъкани, както казахте вие, могат да бъдат всичко, от различни части на гърдата да бъдат завъртяни ламба, така че да може да се получи една нова гърда, която да бъде с добър естетически вид, да бъде с добра форма, до това да се прилагат различни флепове с мускулни ламба, които мускулни ламба могат да бъдат както от латисимус дорзи, т.е. от мускул от гърба, ламба от коремните мускули, от мускулуса ректи, може да се взима мускул глутеален, т.е. от дупето, може да се взима мускулус грацилис от крак, т.е. има много различни варианти, в зависимост от това каква е анатомията на пациентката, какви са нейните предпочитания, в зависимост от това каква трябва да се преценява все пак полза, риск, съотношението, така че на пациента да не му навредиме повече, отколкото да му помогнем за сметка на някаква естетика. Всичкото това е въпрос на обсъждане с пациента, на това какво той предпочита, какво той иска, какви са възможностите на хирурга, защото и този момент го има, за съжаление, не всичките хирурзи могат да обхванат целия спектър от възможни реконструктивни техники. И най-вече трябва все пак да се осланяме на това, че се касае за онкологично заболяване и компромис с онкологичните заболявания не бива да се прави за сметка на естетиката. В крайна сметка е това. Ние можем да направим всичко, но водещ трябва да бъде диагнозата. Разбира се, съществуват техники след като е направена органосъхраняваща операция и има, да речеме, някакви длъбнатини или недобър естетичен вид, може да се поставя и масна тъкан, т.е. така наречения липофилинг или фетграфтинг от пациентката, особено когато имаме възможност да вземем от бедра, от дупа, от корем масна тъкан и да я имплантираме в гърдата, така че възможности има много. Естетика може да се прави по различен начин, стига жената да е здрава и да имаме един поглед напред в хоризонта. Ако едно младо момиче или млада жена претърпи
Операция от рак на гърдата, след което има лъча или химиотерапия. Това присъда ли е за една бъдеща бременност и няма ли през цялото време да трепери какво дете ще роди и въобще може ли да зачене? Този въпрос бих казала, е доста хлъзгав по отношение на онкологичните заболявания. За съжаление, все по-често, ежедневно да не кажа, се срещаме с пациентки, които са под 40 годишна възраст, които не са раждали, които не са кърмили, които много често са имали 1, 2, 3 неуспешни инвитро процедури, за да могат да се опитат да станат майки. Можем да кажем обаче следното нещо. Нито една от тези дами не бива да се отказва. Рака на гърдата в никакъв случай не е смъртна присъда. Както казах, и към днешна дата смятаме, че е абсолютно лечимо заболяване, независимо дали пациентката ще е преминала оперативно лечение, химиотерапия, лъчтерапия, таргетна терапия и хормонотерапия в това число. Всичкото това ни дава само и единствено възможност тази жена, след като бъде излекувана и е преминала цялата палитра от възможна за нея терапия, защото изброявайки всичките тези терапии, трябва да вметна, че не за всяка пациентка и не всяка пациентка всичките тези терапии са подходящи и те минават абсолютно всичките на това. Нали, пациентките, които са подходящи за таргетна терапия, естествено, че минават на такава, но не всичките минават на таргетна терапия. Или пък не всички пациентки отиват задължително на химиотерапия. Въпрос е на характеристика на тумора, на биология и на това в какъв стадий е съответното заболяване. Но една пациентка, която е бъдеща майка, т.е. желае да има деца, рака на гърдата не бива да я спира това да се случва. Има един друг момент, че с оглед това, че все пак онкологичното лечение е доста агресивно и с цел да запазиме, да съхраниме фертилитета на тези жени, е необходимо винаги да обсъждаме с пациентите това, имат ли те някакви репродуктивни планове, т.е. имат ли деца, възнамеряват ли да имат деца за бъдеще, така че да можем да направим още един план, в който план да кажем, че първата стъпка е замразяване на яйцеклетки. Точно щях да питам това. Да. В този план влиза ли замразяването на яйцеклетки и така за всеки случай? Да, влиза, разбира се. Първа стъпка замразяване на яйцеклетки и след това почване на лечението в какъвто и да е обем лечение. След като премине през цялото лечение, след като вече онколозите дадат зелена светлина, че тя може да продължи с репродуктивната си дейност, оттам насетне влизат в съображение всичките функции, които може да и всичко, което може да се прави с замразените яйцеклетки. Не бива нито една жена, която е поставена диагноза рак на гърдата, да се страхува, че тя няма да може да забремене или да роди. Напротив, аз имам такива пациентки и много се гордея с тях. И бих казала, че си колекционирам снимки с дечица, които са родени след като вече са били диагностицирани с диагноза рак на гърдата и сме минали през целият път с тях. Така че просто, както се казва, пациента трябва да има яснота в посоката, в която трябва да върви и да има специалисти, които да показват какво е правилното към дадения етап от болестта. Дай Боже, колекцията ви от снимки на бебета да се увеличава и накрая искам да ви попитам в тази апликация Breast Help. Вие споменахте изкуствен интелект. Това означава ли, че чат-ботът сам се обучава с въпроси, на които не е могъл да отдаде отговор, после си ги прибавя към портфолиото от въпроси и отговори? Все пак за изкуственият интелект седи естественият и има лекари, които контролират това нещо, така че не е съвсем изкуствен интелект, затова казах по типа, но не съвсем, за да може в онкологията и в медицината трябва да все пак да имаме контрол, защото ако изкуственият интелект излезе извън контрол, може да загубиме пациенти или пък да ги подведеме. А когато, пак казвам, става въпрос за онкологично заболяване, не бива да се прави компромис с това и да ги подвеждаме.
Уважаеми зрители, в платформата Breast Help всичко е под контрол и то медицински онкологичен контрол, така ни увери доктор Ваня Митова. Вие бяхте със здравния подкаст на агенция Блиц, аз съм Магдалена Гигова и силно се надявам да сме ви били много полезни.